Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще научите новините от срещата на върха на европейските лидери в Брюксел, а гост на предаването е израелският писател Ешкол Нево. Вижте първо най-важното от деня, събрано от Мартин Гицов. Кремъл призна неуспех в кампанията за вакциниране срещу COVID-19 в сравнение с Европа, но хвърли отговорността върху населението, коментира Франс Прес. Русия отбеляза пореден дневен черен рекорд в броя на починалите – 1064. Новозаразените са 37 141. Вакцинираните в Русия са едва една трета от населението. Проблемът е не в държавата, а в съзнанието на хората, посочи говорителят на Кремъл Песков. Той също не е имунизиран и твърди, че има високи равнища на антитела след среща с болестта през май 2020. За ограничаване на заразата, седмицата от 30 октомври до 7 ноември в Русия е обявена за неработна. От 28 октомври градските власти в Москва затварят за 11 дни всички услуги, предприятия и търговски обекти, които не са от първа необходимост. Френското правителство ще изплати еднократно по 100 евро на всеки гражданин с доходи под 2000 евро на месец като помощ за справяне с поскъпването на горивата и електроенергията. Пари ще вземат 38 милиона французи. Първи в края на декември сумата ще получат заетите в бизнеса. Държавните служители, студентите и пенсионерите ще я вземат в началото на следващата година. 100 евро ще бъдат освободени от данъци. Мярката ще струва на държавата 3,8 милиарда евро. Това излиза значително по-евтино, отколкото намаляването на таксите върху горивата, отчита кабинетът. Таванът на цената на гъста за домакинствата остава и през цялата 2022. След 6 месеца във Франция предстоят президентски избори. 16 души загинаха при експлозия и последвал пожар в завод за промишлени взривни вещества и утилизация на боеприпаси в южната руска провинция Рязан. Един човек е настанен в болница с тежки изгаряния. Инцидентът е предизвикал тотално разрушение. От отломките продължава да излиза дим. Катастрофата е ликвидирала практически цялата смяна от 17 работници, работила на обекта в момента на взрива. Семействата на загиналите ще получат по 1 милион рубли, малко над 12 000 евро. Конкретната причина за сега не е ясна. Източник на ТАСС съобщава за нарушение на технологичните процедури и мерките за безопасност. Американският актьор Алек Болдуин застреля неволно жена и рани един човек с реквизитно оръжие по време на снимки на уестърн в Нью-Мексико. Жертвата е 42-годишната операторка Халина Хътчинс. Тя е била транспортирана с хеликоптер до болница, където е починала от раните си. Раненият е 48-годишният режисьор Джоел Суза. В фаталния пистолет е трябвало да има халосни патрони. Случаят се разследва. Обвинения не са повдигнати. Алек Болдуин е и продуцент на филма, в който играе. Пресата в Нью-Мексико съобщава, че актьорът е бил облян в сълзи пред шерифската служба. През 1993 година жертва на реквизитно оръжие стана и 28-годишният Брендан Ли, който беше прострелен фатално по време на снимки на лентата «Гарванът». В Брюксел и в този час продължава срещата на върха на лидерите от Европейския съюз, които днес дебатират за миграцията и дигитализацията. Снощи те няколко часа обсъждаха какви мерки да бъдат предприети за справяне с високите цени на електроенергията и природния газ. Българският президент Радев също е в Брюксел. Сега оттам включваме нашия кореспондент Десислава Апостолова. Деси, привет! Има ли конкретни решения за цените на енергията? Добър ден от Брюксел. Очаквано високите цени на електроенергията бяха основната тема на срещата на върха. Няколко часа до късно снощи европейските лидери обсъждаха тази тема. Всъщност въпросът беше дали да бъдат предприети общо европейски мерки или пък държавите сами да се справят с ситуацията. Това, което поискаха няколко държави, предвождани от Испания, беше Европейската комисия да се намеси на енергийния пазар, да се стигне, например, до общи покупки на газ. Други държави, като скандинавските пък, например и Нидерландия, бяха на позиция, че не трябва да има подобна намеса, че високите цени на електроенергията са временно явление и че трябва да се изчака. България пък заедно с други държави, като Франция, поискаха ядрената енергия да бъде включена в списъка с екологично устойчиви дейности, така че ядрената енергия да продължи да се
се използва по време на прехода към зелена енергия в бъдеще. Така или иначе до конкретни решения не се стигна. Лидерите възложиха на Европейската комисия да продължава да наблюдава енергийния пазар, да продължава да наблюдава и пазара на вредните емисии, също така и цените на пазара на вредни емисии. И след това тази тема ще продължи да бъде обсъждана както от министрите на енергетиката и транспорта, така и на следващата среща на върха. А европейските лидери обсъдиха ли и ситуацията с COVID и вакцинацията в Европейския съюз? Евролидерите обсъдиха и процеса на вакцинация в Европейския съюз, както и COVID ситуацията и действието на зелените сертификати. Всъщност това, което беше записано в заключенията е, че вакцинацията върви много добре в целия Европейски съюз, с някои изключения, където все още има тревожни тенденции. България и Румъния не се споменават конкретно в тези заключения, но се обръща внимание, че трябва да има борба с дезинформацията в държави, където нивата на вакцинация са по-ниски. Като препоръки към Европейската комисия, евролидерите записаха също така, че трябва да продължи да сключва споразумения с държави извън Европейския съюз, където действат така наречените зелени сертификати. Както знаете, сертификатите на Европейския съюз действат не само на територията на Европейския съюз, но и на територията на други държави по целия свят. Идеята е да бъде разширен списъка с тези държави. Всичко личи, че германският канцлер Ангела Меркел за последен път участва в среща на върха. Как я изпратиха? Имаше ли някаква церемония? Да, наистина очаква се това да бъде последната среща на върха за германския канцлер Ангела Меркел. Всъщност европейските лидери я изпратиха и подобаващо. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел и подари специален подарък, произведение на изкуството, плакет. А също така в много емоционална реч се обърна към нея, като я нарече пътеводна светлина и фар за европейския проект. Той каза, че без нея Брюксел е все едно Рим без папата или Париж без Айфеловата кула. Така или иначе наистина се очаква Меркел да не бъде на следващия декемврийски съвет, защото до тогава най-вероятно ще има ново германско правителство, но раздялата с нея тук в Брюксел на всички европейски лидери е много емоционална. Благодаря ти, Деси. А сега се връщаме към темата за предизвикателствата на COVID-епидемията с следващия ни гост – известният израелски писател Ешкол Нево. Той дойде у нас за фестивала Сине Либри, в който е включен филм по негова книга. Три етажа – италианска продукция на режисьора Нани Морети с номинация за наградата Златна палма на фестивала в Кан. С него говорихме за заплахите към демокрацията днес. Вижте интервюто. Гледах Три етажа и си представях тези герои в Тел-Авив, където се развива действието в книгата. Как позиционирането им в Италия промени историята, направи ли я по-универсална? Поначало историята е общочовешка. Става дума за лични отношения, за връзката между родители и деца, за брака, за тъмната страна на родителството, за която хората обикновено не говорят. Това са все общочовешки теми. В началото на работата, когато Нани Морети ми каза, че действието ще се развива в Италия, че ще бъде Три етажа в Рим, нямах нищо против. Може би за други мои книги, които са по-израелски по своя характер, по-политически, това би било проблем, но за тази книга е напълно естествено. Разбрах, че сте израснал в Израел и в Съединените щати. Очевидно сте космополитен човек, преживял много промени в живота си. Може ли нещо да се сравни с предизвикателствата, пред които ни постави пандемията от COVID? Добър въпрос. Факта, че през детството ми се местехме много, ме е подготвил, че живота не е много стабилен.
Във всеки един момент може да се случи нещо, което да промени развоя на събитията. Разбирам, пандемията е още на дневен ред и е силно наболял въпрос в България. Това, през което минаваме през последните две години, има нещо библейско. Променя възприятията ни за живота, променя вътрешния ни свят. По време на локдауна в Израел написах книга, роман. Когато го чета, сега виждам ефекта от драматичните събития. За какво се разказва? Не мога да разкажа сюжета с две думи, но е силно драматичен. Заради COVID и заради тези оформящи събития, доста неочаквани, започнах да вярвам в драматични истории. Самият аз изпитвах нужда от силна история и затова я написах. Тя ме спаси по времето, когато Израел влизаше от локдаун в локдаун. Аз живеех в моя въображаем свят. Споменахте детството си. То е много важен период, защото сте израснал сред известни и важни хора. Как ви повлия това? Дядо ми е бил министър-председател, но е починал преди раждането ми. Не съм израснал около него, а в обикновено семейство. И двамата ми родители са психолози. Не живеех с мисълта, че произходът ми е специален. Живеехме като обикновени хора, но е факт, че майка ми е дъщеря на министър-председател и ме водеха на политически демонстрации от 5 годишната ми възраст. Баща ми ме носеше на раменете си, а сега аз ходя на демонстрации с дъщерите ми и ги нося на раменете си. Имам много силна връзка с моята страна и ме е грижа за нея. За това е и отговорност. Може би факта, че днес като писател в Израел гласът ми се чува, се дължи на това, че израснах в политически осъзнато семейство. За това не се страхувам да говоря свободно и да пиша провокативни статии. Може би основната разделителна линия в страната ви са отношенията с палестинците. Какво мислите за това? Имате ли надежда, че ще бъде постигнат мир и разбирателство? Дали това може да стане отвътре в Израел или с помощта на външен посредник? Това беше основна разделителна линия в миналото. Вече не е така. Вече протестираме по съвсем различни причини. Политическата драма в Израел се състоеше в това, че един министър-председател, обвинен в корупция, не желае да се оттегли от поста си. Разбрахме, че демокрацията вече не може да се приема за даденост и за малко да изгубим нейните ценности. Затова излязохме по улиците. Имаше хора от ляво, от дясно, с религиозни, с светски убеждения. Всички се обединихме и постигнахме промяната. Имаме ново правителство в Израел. За първи път в нашата история имаме арабска партия в правителството. Това е невероятно. Звучи като фикция. Имам надежди. В продължение на 12 години имахме лидер, който възпрепятстваше всяка възможност за промяна. А сега имаме ново съвместно лидерство, което не е еднолично. Разбира се, от това не следва, че утре ще намерим решение на палестинско-израелския конфликт. Напротив, ще отнеме време. Ситуацията е много проблематична, защото има две палестински формирования. С едните може да се преговаря, а другите са терористи. Ситуацията не е лесна, но може да се намери решение от смели лидери, които искат да променят бъдещето. Освен израелската политика, кои други глобални въпроси са важни за вас? Ще говоря за демокрацията, защото за това пиша. Пиша демократични книги, в които има много гледни точки, много гласове и гледни точки на историята. Израснах с това знание или аксиома, че демокрацията е начин на живот и никога няма да се промени. А вече се съмнявам в това. Виждам го по целия свят, включително в Източна Европа. Посетих Москва преди 3 години. Определено там няма демокрация, със сигурност няма демокрация и в Китай. Това много ме притеснява. Ние, хората, които вярваме в свободата на словото и свободата на мисълта, не трябва да приемаме демокрацията за даденост. Видяхме как в Съединените щати, най-силната демокрация в света, един конкретен лидер беше заплаха за нея, поне в даден момент. Прочетох, че последната ви книга е написана под формата на интервю със самия вас. Защо решихте да проведете такъв разговор със себе си?
Всъщност това е фикция. Героят не съм самият аз, а художествен герой, писател. Едновременно съм аз и не съм аз. Идеята беше да събера всички въпроси, които обикновено ми се задават, и вместо да им отговарям с еднозначни отговори, да напиша много искрена история и да задам въпроси за истината и лъжите в нашия свят. Доста говорим за фалшивите новини. Кое все още е автентично? Може ли все още да вярваме на нашите приятели, на лидерите, на вестниците? За това мислех, докато пишех книгата. Тя е дискусия за истината и лъжите, мечтите и фантазиите. По какъв начин те са градивните елементи на нашите души? Какъв ще бъде следващия ви проект? Имате ли вече идея за книга? В Израел публикувах нова книга. Върви много добре, за което се радвам. Иначе имам доста проекти с музиканти на сцената. Обединяваме текст и музика, независимо дали е класическа или рок. В главата си, на едно много тайно място, пазя зародиша на идеята за следващия си роман, но не мога да разкрия повече. Така е, без идеи и идеали се живее трудно. Това беше всичко за днес и за тази седмица. Ще се видим отново в понеделник, а до тогава гледайте БНТ. Довиждане!